Здравейте на всички на нашия трети вебинар за годината. Много ми е драго да ви приветствам. А, Дневният ред за днес ще бъде следния. Ще направим кратък обзор на това, което се случва в индустрията, на основните показатели на фонда за последното 3 месече, след което сме поканени двама от изпълнителните директори на две от нашите компании. Това е Волен от Inhansive и Ерик от SmartOcto. Последната компания до сега не е била на нашия вебинар и според мен ще бъде много интересно да разберете малко повече за нейното развитие. Тъй като имаме малки ограничения от гледна точка на времето на изпълнителните директори, преценихме да оставим въпросите, които са към нас за края на вебинара, когато ще имаме малко повече време. Единствено нещо, което бих искал да помоля е, както винаги, всички въпроси, които имате към нас или съответно към изпълнителните директори на компаниите, да ги слагате в форума и ние ще имаме грижа да отговорим на всички тях. Също така, презентацията на Ерик, тя ще бъде на английски език и това, което искахме да разберем подготвили сме възможност за симултанен превод на презентацията, което може да реши малко потока на самата презентация. Ако все пак това е нещо, което не ви притеснява, може да продължим цялата презентация да бъде на английски. Естествено, ние в материалите по-късно, които ще публикуваме, тя ще бъде преведена и на български, съответно и с целият разкрит, който е от презентацията на Ери. Просто аз докато презентирам сега представянето на фонда, може да споделите дали предпочитате Ерик да продължи, т.е. да бъде само на английски или да направи симултанен превод. Така. Започваме, значи, това, което винаги започваме с представянето на това, което се случва на пазара. Там следващия слайд. Има няколко основни тенденции, които ние обсъждаме на всеки един вебинар. И всъщност това, което се случва на последното 3 месече, което съвпада и с бавните месеци, летни месеци, е, че всъщност тенденцията на възстановяване на пазара в индустрията на Venture Capital продължава. Както може да видите, цифрите малко нарастват обемите за финансирането, което идва в Venture Capital света, като това, което виждаме е възстановяване и на нивата за финансиране на компаниите в по-ранната фаза, което е Pre-Seed, Seed и серия А, докато все още продължава да има трудности за компаниите, които са в по-късна фаза на развитие. Следващия слайд. Това, което се наблюдава от повече от една година, което вие най-вероятно следейки пазарите, може да го видите и по компаниите, които са технологични компании, които са на другите технологични борси, е, че всъщност има изместване на капитала. Капитала отива все повече към компании, които имат изкуствен интелект или като основен продукт, или въвеждат изкуствен интелект в техния продукт или услуга. Това се вижда все повече и тези компании също така се отличават поради големите очаквания за икономическите изгоди, които имат тези продукти. Оценките на тези компании са в пъти по-високи, отколкото на останалите на компаниите. Тоест този сегмент много се отличава от всички останали сегменти в технологичните компании, като може би изключение са това, което виждаме в сферата на здравеопазването. Също така има много голямо развитие в компании, които са свързани с енергетиката в най-общия смисъл на думата, и това, което почва от една година все повече да се говори и все повече фондове виждаме да имат тази тема в тяхната инвестиционна теза,
Всъщност това са всички технологии, които могат да се използват за военни цели или за двойна употреба. Но това е по някакъв начин в унисон с цялото геополитическо развитие в света последните няколко години. В същия момент това, което последно е много интересно да се спомене, е, че се увеличава обема пари, който е предназначен за компании, който може да бъде инвестиран в следващите години, което е положително от гледна точка и на портфела на Eleven Capital. Но това, което виждаме, което не сме сложили като някакви тенденции, е всъщност, че започва да се отваря и пазара за придобивания на компании. Това го виждаме и през нашите компании в портфела, където се увеличават за определен тип компании, увеличават разговорите с потенциални партньори и купувачи. И не на последно място, това е много интересна тенденция, в която виждаме, че поради променената обстановка и нормализирането като цяло на цялата индустрия от пика, който беше 2021 година, нормализиране към нива, които са от 2017-2018 година, виждаме как всъщност тези така наречени нови менеджери, които се появили по време на пика, малко почват да залязват и остават по-опитните фонд менеджери в индустрията. Това е до голяма степен картинката, която виждаме през последното тримесечие, което не е по-различно от тенденциите, които наблюдавахме и предишните тримесечия. Сега в малко по-конкретен аспект ще ви разкажа за основните акценти около портфела на Eleven Capital. Те са няколко. 30 компаниите, които можем да кажем, че са основните носители или промяна в положителна посока на стойността на портфела. Това са Inclusive, Sensica, и Sensica са основните компании, които всъщност водят и бизнесмена, които са основните value drivers в портфела. Нетната стойност на активите, както виждате, се увеличава с 1,9 милиона, което е около 10%. В същия момент подобна е тенденцията в увеличение на пазарната капитализация на компанията. Също така през третото месече беше одобрен и дивиденд, който беше дистрибутиран. Следващия слайд, моля. Това са компаниите, които може би сте виждали и предишния път, но в най-дясната колона са всъщност основните компании, които съставляват основната стойност в портфела. Около 70% в момента стойността са в тези 4 компании. Следващия слайд. Това вече, това, което казах и преди малко, е всъщност промяната в стойността на нетните активи за последното 3 месече. Това, което виждате дясно е началото на периода. Основното увеличение в преоценки в компаниите в Inclusive и в Sensica, които носят и това увеличение като цяло в нетните активи на портфела. Тук ги има като разпределение какво е в една акция и каква е тежестта на различните компании. Трите компании, които имат основна тежест, Inclusive, Sensica и BusinessMap, където може да видите тяхното увеличение, относително отношение в целия портфел. Има малко увеличение в Inclusive и Sensica, което говорихме. В BusinessMap има малко намаление, което е всъщност свързано с корекцията, която направихме от гледна точка на използване на множители за преоценка на компанията, така че да е по-близка до други компании, които са в тази индустрия.
докато другите компании са сравнително стабилни като оценка. Това е пак за да придобиете, просто да ви припомня как изглежда промяната в нетните активи от момента на публичното предлагане до сегашния момент, просто за контекст. Това е увеличението както на нетните активи, така и на пазарната капитализация, която е по 3 месечия спрямо трето тримесечие за последните 4 години. Като виждате, те вървят сравнително в един момент пазарната капитализация изпреварва нетните активи, които в крайна сметка те догонват в сегашното тримесечие, догонват и почти се изравняват с пазарната капитализация. Това, което може да се види тук, е самото движение, което е през тази година, което е много положително, че всъщност тренда е нагоре, макар и с по-малки темпове, но важното е, че върви в положителна посока. Да. Сега това, което тук сме извадили като информация, просто друга динамика, за да придобиете представа за развитието на портфейла, е всъщност самата оценка на тези 8 компании, които видяхте в разпределението в една акция, тяхната тежест. Тук може да видите как тяхната оценка се е развивала през годините от самото начало от публичното предлагане на компанията и как те имат все по-голяма част от общия дял на портфела. Към днешна дата е 91% от целия портфел са стойността на тези 8 компании. Това до някъде се обяснява и с факта, че те растат и най-бързо и като приходи. Те продължават да растат и това се отразява и в тяхната стойност. Тук може да се види като параметри спрямо всяко едно 3 месечие за тази година. И това е последната графика, която искаме да ви покажем. Всъщност как се променят техните приходи спрямо всеки 12 месеца, които завършват в трето тримесечие на съответната година. Има много ясна тенденция за прираст на приходите, което е много положително за развитието на портфела. Така че ние сме много уверени в общите положителни очаквания за целия портфел през следващите години. С това приключвам краткото представяне на данните за последното 3 месечие. Ще се радваме да отговорим на всички въпроси, които имате след презентациите на двете компании и давам думата на Волен. Здравейте! Аз съм Волен, един от основателите на Enhensive. В момента вземам най-вече CEO ролята, но съм се занимавал активно и с продукта, и с маркетинга. Накратко, който не е чувал за нас, ние сме 10 годишна компания, една от първите, в която Eleven инвестира. Продуктът е consumer, изцяло насочен към крайни клиенти, като представлява платформа за изграждане на CV, като която е изцяло self-serve. В смисъл, хората сами влизат, регистрират се и започват да си правят CV сами. Изключително различна компания от повечето B2B компании, които може би сте виждали. Много къса фония, докато човека конвъртне, нали, буквално в първите часове. Изключително много хора на сайта с по-ниски conversion rate, но пък от едно B2B, но съответно много по-малък кост ние да ги привлечем като клиенти. Следим много повече консюмер метрики, за които ще ви разкажа. И сега супер накратко може да минем през първия слайд е за KPIs.
Така, да, това е точно така. Добре. Целите, които ние сме се поставили, ние може би сме малко, бих казал, не от най-агресивните компании, но сме със сигурност от компаниите, които доста внимателно следят числата и най-вече профитабилитето. А, През 2024 поради много фактори, и вътрешни, и външни, имаме рекордно покачване на приходите, като почти запазваме същите маржове, които са от също съотношение на маржове от 2023, т.е. не е да сме наляли адски много, нали, средства, примерно в платена реклама, където нали, това сега да е дава резултат. Напротив, както казах, и вътрешни, и външни фактори. Трафикът ни се е покачил изключително много. Над половината от това е органичен трафик, за който ние не плащаме. И то трафик, който идва на доста къмвъртващи термини при нас, примерно CV Builder, Resume Builder, думи, които хората са много склонни да си платят. Доста добре дистрибутиран географски и съответно по персони на юзери. Много от топ-левел метриките сме ги импрувнали също. Колко хора се сайнапват, колко хора започват да си правят CV с нас, колко хора нали, добавят елементи в CV-то си и така нататък, но може би най-важното е, че успяваме да подобряваме LTV-то си, което от много години насам всъщност е доста predictable. Но в последните една-две години определено имаме подобрение и в сравнение с това, което знаем за competitors, се справяме между 5 и 10% по-добре, когато става въпрос за retention. И последното нещо, което аз лично като фаундър съм доста горд, ние сме малък екип с много, много малък turnover, което ни дава възможност да сме много, много гъвкави. Наистина всеки от нас да разбира много добре това, което правим. Няколко хайлайта, може би, да ви кажа, които може да са интересни на хората. Едно от нещата, които се опитваме да правим е да имаме такъв мултибранд approach, понеже огромна част от нашите клиенти идват от search канали, от Google, т.е. колкото повече real estate, колкото повече място имаме в Google, толкова по-голям шанс да вземем някой клиент. Затова имаме няколко бранда, които се опитваме да класираме органично и неорганично. Нали, може да видите един от тях, resumementor.com се казва, имаме и още няколко, които започват да дават добри резултати за нас. Нали, доста устаряла, бих казал, динамика за вземане на клиенти по този начин, но за нас работи перфектно. През тази година успяхме да локализираме, не само да преведем, но да локализираме сайта и платформата си за, бих казал, не само европейски пазари, понеже испанския, нали, не е само език, който се говори в Европа. Това, нали, трябваше дори такъв дигитален продукт като нас, нали, има своето ниво на тейлорване към някакъв пазар. И за сега също там започваме да наблюдаваме доста голям растеж. Горе-долу, нали, между 4 и 5% от новия ни бизнес всъщност идва точно от тези пазари. Друго нещо тази година беше една от години, в която проактивно започнахме да инвестираме в AI. Бъдейки малък екип, никога не е имал при нас R&D отдел или отдел, който се е занимавал с неща, които директно не виждаме връзка с ревеню, но бих казал, че бъдейки малък екип сме трябвало винаги да намираме шорткът варианти, т.е. още преди, нали, GPT-3 и 4 да стане нали, толкова известно, сме се опитвали с каквито, нали, и алгоритми, и публични API-та има там да правим неща on scale. И в момента утилизираме AI доста добре от правенето на страници до различни фичери, до продукти. Имаме продукт, който, нали, се казва Resume Checker, където хората могат да си uploadнат CV, ние да кажем какво не е зле, какво не е добре и какво е добре съответно. И тези продукти и фичери в момента драйват 50% 15% от ревенюто ни и това продължава да расте. Другото,
маркета за нас тази година е доста добър. Ако погледнете други публични компании, техните отчети, как те виждат безработицата и конкуренцията, най-вече в Щатите, на Щатите не е основния пазар. Последните няколко години бяха много в наша полза, т.е. имаше по-малко работни позиции, повече конкуренция, дойде COVID, ремонт, нали, също увеличи хората, които аплайват за кандидатстват за определени позиции. Това се предвижда да се подобри, т.е. да се влоши за нас, но със сигурност не е с темпове, които не притесняват. Напротив, даже пазара след GPT става още по-голям, понеже entry бариерата някой да започне да се прави CV, всъщност вече е доста по-лесно. И може би последното нещо, което е интересно, този квартал за първи път експериментирахме да продадем няколко пакета на бизнеси, които проактивно ричват към нас, не ние, но до сега това винаги сме го по-скоро пренебрегвали и сме се опитвали да се фокусираме върху консумер пазара си. И този квартал сме продали на няколко рекрутинг агенции, малки буткемпове, университети, такъв тип клиенти. Може да видим съответно през следващата година дали има потенциал. Някои от компетиторите не се справят доста добре в тази насока, бих казал. И може би последния слайд, да, тук нали, имаме изключително много работа, когато става въпрос за нови пазари, нов real estate на сърча. В момента сме един от акаунтите в България, който харчи най-много пари в Google. Предстои ни адски много оптимизация там, намиране на нови начини да намираме клиентите си. Имаме доста агресивни планове за това. Опитваме се да добавяме все повече AI неща в нашия продукт и в начина, по който привличаме клиенти, в изработката на страници. Enhensive е сайт с над 4000 страници. Много голяма част от тези страници са правени с помощта на AI. Опитваме се да лаунчваме нови възможности за различните юзери при нас да сабскрайбнат. До сега сме били продукт с еднакъв прайсинг за абсолютно всички. Това ни предстои адски много да си играем с него. Виждаме, че има изключително много възможност да предлагаме различни фичъри, структурирани по различен начин, ценово, което вярваме, че може да има много голям растеж. Но може би най-важно, че дори и много песимистичен план, отново казвам, ние сме дигитална компания, която през годините е доста predictable какво ще се случи с кохортите, но дори доста нали, песимистичен план, който гроута да намалее, това не би краткосрочно не би се отразило на компанията сериозно и пак дори би гроунала и следващата година, макар и доста по-малко. И това е накратко от мен. Супер. Много благодаря, Волен, за представянето. Ще се радвам да отговорим Волен да отговори на ваши въпроси, ако имате в момента, ако не, той винаги, както и преди сме правили, ще отговорим постфактум на въпросите, които имате. Има ли въпроси в чата? В чата. За сега повечето са към нас. Добре. Нямаме въпроси в момента към Волен, така че ако се появят, ще ти ги предадем. Много ти благодаря, че успя да се включиш днес в нашия вебинар. Благодаря. Да, благодаря и аз. До скоро. Чао, чао. Чао. Сега бих искал да представя Ерик. Ерик, good afternoon. Thank you for joining us from Amsterdam or The Hague. Not sure where you are today. But please, the floor is yours. Thanks. Can you see me as well? Can you hear and see me? Yeah, absolutely. Everything is perfect. So welcome to the webinar and the floor is yours. Okay. Well, I'm actually talking from Limburg, which is like in the south of the Netherlands near Germany. I'm in a television studio because that was we were talking to a broadcaster and they put me in a television studio to do this webinar. Thanks for having me.
I will tell you a bit about where SmartOcto is and where we are going. So maybe on the next slide, what SmartOcto is basically a data product. I mean, dashboarding and reporting, something really special. Because when we were in, let's say, journalism or in media, we saw that people were trying to do more data-driven or more data-inspired workflows. They want to learn from data. They want to sort of see numbers and dashboards and graphs. But it was very, very hard to let journalists, editors, marketeers work on data, at least to let them know what the next course of action would be. So we were thinking, why is there a navigation system in your car? You set the route and it will tell you where to go left and right. Why is there no navigation or data system for content, basically? And that's what we built. So we were one of the first decision-making systems in the content industry, which means AI-driven, machine learning, all the stuff. We were doing that already in 2016. And basically, you see all your numbers or your stories, and it will spit out notifications based upon the client's strategy on which story should be shorter, which story should be on Facebook, which story should be in a different tone of voice, which stories convert the best in subscriptions, whatever it takes. And that decision-making system is that we built. In the next slide, you can see that we're doing that with quite some people. And that's also because we are actually the merger. SmartOcto is the merger. I saw Content Insights in the slides of Daniel. We're actually the merger of the Dutch SmartOcto and the Serbian Content Insights. And Content Insights was doing all the historical data. So we have data from years back, but we also do the Dutch ones with the AI and the notifications and stuff like that. And we do that with 40 people across two different offices. We're opening more, as I will tell you later as well. But this is like a very, very good culture. We're very proud of the culture fit and the culture vibes in the system. And what these people do, and you can see that in the next slide, is we try to help media companies, broadcasters, publishers, but in sort of moreover now marketing teams as well, with their KPIs. So basically, if they tell us we need more reach, we need more people to see our stories, we can optimize their content strategy up to 16% more, right? So if they hook in our automated system, they will deliver up to 16% more reach. And we did spectacular results actually with subscription model. And we're quite aware that in the world now, there's getting more subscriptions, not only in media, but also outside of media. And we're doing quite well in making the transition from content and, let's say, audiences into a subscription strategy. And we're quite well known for that. Well, in the next slide, you can see what is our business model. We have a couple of different business models, basically, but most of this is, of course, yearly or even multi-yearly licenses. We do like a SaaS model, of course. Our average client size license is up to 30K per year, but we have clients from 1.2 million per year or 1 million per year. And we're trying to do that across different continents. So we are now having 300 editorial teams, clients, into 6 different continents. That's, of course, challenging with all the cultural fits and all the languages and stuff like that. And now we are with, as I said, with the office in the Netherlands, Nijmegen, near the German border, and in Novi Sad in Serbia. But we are planning to open an office in the USA and somewhere in Asia, because we feel that the USA is a very, very important market for us. The ticket sizes are much bigger there. There's much more budget on the client side as well. And you can already see we have US clients there. You can already see that these ticket sizes are growing, but we need people on the ground, at least for these very, very important markets as well. Last year, we grew 70% in MRR. This year, we're getting to probably 50%. It's of course harder to multiply once you're getting bigger. We're now at 275 contracted MRR.
So we're slowly getting to very interesting multiple revenues. And also, what is very special is that we are keeping on a small profit there as well. So we're not losing money, and we have pretty much an endless runway to do. Although sometimes we see an opportunity and we attract some small bridge funding. But until now, we did very rarely in the last couple of years. Also, challenging is when we have bigger ticket sizes with clients, it can be challenging with the sales cycles as well, because we can see on the client side that budgets are growing, but they also need very more complicated stakeholder analysis, stakeholder management as well. So we're trying to grow the team into more seniority, because obviously, like a small publisher in a small country is something different than, for example, Yahoo that we had as a client this year. That takes a different kinds of style. And in multiple countries, we're getting to the biggest clients in those countries. So we need to add a bit more seniority to the team. So next slide. Then, of course, achievements that we're doing. As I said, we are quite sticky as a product. I think in the last year we only had 2% as a churn overall per year, and that's revenue churn, so not client churn. So sometimes they do something internally. We see that with our AI tooling as well. They just experiment with ChatGPT or with Claude or something like that, and then they sort of temporarily churn. Although I see them often coming back as well. As I said, we do 300 newsrooms in 6 continents. Our system has 2 billion page views per month that they calculated on. And I think the system is now so big, we do 50,000 algorithmic calculations per second. So it's like a huge machine that we built in the last few years. And it's very, very scalable also across sectors, but also across client sort of client types. We can do this very small marketing teams or publisher teams, but we can also do big ones like Yahoo. In the last year, that was something of a very symbolic event to us. We were headlined in the digital news report of Reuters, and that's the biggest report in our sector, right? So if you do media and marketing, everybody reads the digital news report, which basically means what are the most impressive or most convincing trends into the media market. And we were the only company highlighted in the Reuters report, which brought a lot of attention to the company. And I would say that our brand image is that's one of the challenges, but also one of the perks. Our brand image of the company of SmartDoctor is quite big now, right? So everybody in the sector knows us, and that's also why we got to a partnership agreement with the Financial Times. The Financial Times in London is actually the biggest media consultancy group in the world. So they give consultancy to all the big publishers in the world. In the last few years, they did, with the help of Google, by the way, they helped 700 newsrooms, let's say, grow into different business models or digital transformations or stuff like that. And we are the only company now that is sort of growing a partnership agreement with them. We're just starting. Last month was just the first month that we officially started with. We already did some projects with the Financial Times, and I cannot stress enough how big this is in media and abroad. So we expect a lot of revenue coming in the next few years, not only because the Financial Times gives us even better brand image, but also because in the projects that they do with all the sort of consultancy, they take us under the arm and we can connect to all the big broadcasters. And actually a big achievement that was quite some years ago, but I still want to sort of name that. We did that merger, right? Within the Netherlands and Serbia, we had a lot of interesting conversations on managing the merger of 2 companies across 2 different cultures. But I think that and our shareholders will sort of also say yes to that. That merger went really, really well. So it's one team. We work together seamlessly across all these digital platforms. All the teams see each other every day. We are agile in
any sort of department of the country. So there's a stand-up for marketing, there's a stand-up for success, there's a stand-up for all the tech and the data science, and that works really well. Most of the sales and strategy is in the Netherlands, but all of the data science and tech is actually in Serbia. Next slide. Let's see going forward. We are, of course, a company that is very, very impacted with Gen AI and the stuff that is happening there. We were very lucky in two regards. Basically, we were very early with doing machine learning, doing AI, doing all kinds of very complicated data science projects. That's because that's in the nature of the company. And we are lucky that we have a lot of training data. We have like thousands and hundred thousands of stories in our system, and we have like billions and billions of data points every day. So we are a company that can do this sort of stuff quite well. In 2018, we saw that let's say in analytics per se, it was mostly about top lists and graphs and visualizations and stuff like that. Then we were doing already machine learning, right? Which is now considered like the dull part of AI, but still very powerful. You can calculate what is the best story or what is the best course of action and stuff like that. And then we calculated recommendations or notifications based on top of that, right? So clients will say us what they want to achieve, and then we will, of course, recommend the next course of action, which is what wasn't really heard of in 2016 when we started. Now, and this is very important, now we see that Gen AI is having a say in this, right? So not only do we understand stories much, much better, but once we sort of put all the data and all the recommendations and all the notifications into one big bucket, Gen AI can actually help us create strategic advice and personal tips that we as developers didn't really think of. And if you go to the next slide, for example, we're currently working on if you go to the next slide, please. Yeah. Oh, they have all these objections, right? So we must not forget that AI is really, really important, and I consider it the most important invention, Gen AI, of the last, I don't know, couple of decennia. But they have all kinds of objections, our clients, right? So CEO of a publisher would say, well, if I do everything in ChatGPT, will I lose my copyrights, or what will this be used for? Or the editor of a broadcaster will say, well, AI is still hallucinating quite heavily. Can I really rely on the input? Or are these open AI policies with the stuff that they do, do I really want to create some dependency on that? But if we go to the next slide, we can take all that away because we can train the data in all these different fields, right? So I did a study myself on AI in media. You have multiple disciplines now of AI in media on automatic content production. That's of course where all the controversy is, but also with story assistance, with content classification, decision making, distribution, personalization, for example. And we tend to focus on that middle part, right? On the blue stuff with decision making based upon really nifty content classifications. And then we can do, and if we go to the next slide, then that's what we are currently working on. We can build virtual assistants in media. So basically, we can build an artificial chief editor that says something, right? That says, well, these stories should be more in the morning, or these regions need training, or the newsroom need to cut down on the number of morning stories, etc., etc. And that's a step forward in notifications and recommendations. And we are the only ones in the world that had this sort of vision from the start. So I actually think that sort of Gen AI and the stuff that is happening in virtual assistant work will actually benefit us quite well, together with the Financial Times and their let's say their consultancy work. I think it will be leading to the growth that I showed you earlier. We're trying to add 50, 60, 70% year over year to the revenue, and I think we're doing quite okay. So last slide, I think that's if we go to the next one. Is there still a next one? Yeah, no, that's it. So basically, Smartocto is doing well, although growth is
actually hard, of course, in media sectors because it's quite a niche market. We're heading into different sectors and different markets there as well. And I think it's a very healthy company. It has a very good company culture. We're doing a lot in R&D, and our brand image is very powerful. And I can see us doing well in the future there as well. But we need, of course, a bit of seniority adding to the team, and we need to diversify in terms of not only the sectors, but also in terms of regions, because next one, we're quite big in Europe, but next ones are the USA and Asia. I think that's my sort of take from now. Eric, so thank you very much. It was a very nice presentation. I think that you gave a very good flavor about what you do and the huge potential that you have as a company, especially with the advance of the AI in all fields. So thank you very much. If there are any questions, we'll forward it to you and we'll reply to our investors. So thank you very much. Much obliged and good to see you. Yeah. Much obliged and good to see you. Thank you very much. Bye-bye. Bye. Продължаваме на български. Сега е времето за въпроси. Аз бях подготвил една допълнителна точка, която да обсъдим, която на предишната среща, която направихме на живо, обещах на всички вас да ви актуализираме през есента докъде сме с процеса по двойното листване, за което взехме като решение през лятото. Това, което искаме да ви кажем е, че все още нямаме конкретно предложение за това кога искаме да го направим, защото технически все още уточняваме процеса, който се оказва малко по-сложен. Не е нещо, което е нерешимо или непосилно. Напротив, просто искаме да сме изключително сигурни в това какво трябва да се направи от техническа гледна точка, от една страна. Две, какви трябва да бъдат усилията от гледна точка на маркетинг и на бизнес стъпки при двойното листване и съответно какви биха били свързаните с това разходи. Но не само това, но също така в момента се подготвяме, т.е. искаме да видим какви ще бъдат разходите и след самото листване и всички детайли. Така че молбата ни е за малко повече търпение в тая посока. Винаги сме се отнасяли към всяко едно нещо изключително професионално, така че в момента, в който имаме пълна увереност за процеса, ще го дискутираме с вас и ако трябва да вземем определени решения за дружеството, сигурно ще го направим както до момента с съответното извънредно общо събрание. Така че това е от гледна точка на двойното листване. И сега ще мина по всички въпроси, които са дошли до момента в чата. Като първи въпрос аз ги прочитам и то ще отговоря. Ще изкупува ли Eleven Capital, така наречен Eleven 2 или не? Ако е да, как ще стане? Предвижда ли се бинване на компании освен Сенсика? Браво на Инхансив, да продължава там така с дивидендите, така. Какъв се предвижда за тази година? Доколкото знам, Импулс отново оценяват Analytics for Everyone на нещо повече от 0. При нас как? Това е първият въпрос, който идва от един от участниците в вебинара. Аз ще започна с първото нещо. Това, което сме дискутирали към момента е, както знаете, че потенциално изкупуване на Eleven 2 е една от хипотезите, които обсъждахме. Това, което в момента дискутираме основно е листване на Eleven Capital и казахме, че това го дискутираме в повече от една година, че това всъщност е дружество, което може много добре да се възползва, да даде ликвидност на други инвеститори.
като винаги сме давали като пример или като потенциална хипотеза изкупуването на 11.2 като портфел, бидейки по-близко до 11 Capital. Такова решение не е взето. Както знаете, ако има такова решение, вие сте първите, които ще разберат, защото без санкцията на акционерите такова нещо не може да се случи. Следващия въпрос, който е дали се предвижда биване на други компании, освен Сенсика. Това, което знам е, че има други компании, които през годините са обмислили тази опция. Към момента не знаем за някой, която да има конкретни планове, които да бъдат реализирани в рамките на следващите 6 месеца. Ако има такива, със сигурност ще ви информираме за тях. От гледна точка на дивидента на Incasive, дали ще има и какво се предвижда. Incasive всяка една година традиционно раздава дивиденти. Когато те преценят какъв да бъде дивидента за следващата година, съответно ние ще ви информираме както всяка година и съответно с удоволствие ще го раздадем към вас. Последният въпрос, който е от този участник е относно Analytics for Everyone. В Impulse те се оценяват на нещо повече от 0. При нас как е тази компания? От доста време е обесценена на 0 при нас, поради прекратяването на дейността в компанията, така че това е ситуацията, която е в нашите счетоводни данни. Да, по-скоро въпросът е защо Impulse оценяват по друг начин, трябва да го зададете към тях. Всеки инвеститор се оценява компанията на база на негова преценка за пазарната и стойност и това е нашата преценка. Ние не можем да коментираме другите как оценяват компанията. Така, следващия участник е от Жеко Желев, който задава същия въпрос, извинявайте, е всъщност защо отново се отлага листването на Сенсика. Доколкото знаем, няма такова отлагане и мисля, че се очаква всеки момент, поне това, което ние знаем към момента. Следващия въпрос е на Никола Малинов. Има ли намаление на приходите, съответно печалба на бизнес мап, или намалението на оценката единствено поради промяна в метода на оценка? Отговорът е, че няма намаление в приходите или печалбата на бизнес мап. Напротив, те продължават да растат и тази година. По-скоро тази корекция в оценката, за която споменах и в началото, е поради различен начин на оценка. На метода използваме по-скоро множители, които са за съответния тип компании и там има съответно съвсем малка корекция. Да, ние реално на всеки баланс шит правиме марк-то-маркет на портфела, когато се използва такъв камперал пазарен множител. Всъщност, когато се промени пазара, съответно се афектира оценката, тя може другия квотер да е нагоре. В зависимост от това как се виждат съответно други компании, за които имаме информация за сделки в същия сектор. Така. Следващия въпрос е пак от Жеко Желев, да, който е пак към Мартин. Защо държите на безсрочен депозит над 1 милион лева към 30 септември тази година, вместо да се раздаде като дивиденд? Значи ние раздарахме всичко, което можахме, беше налично към датата на общото събрание. От тези 1 милион, една немалка част са дивиденти, които просто още не са си ги получили някои от акционерите, така че реално не стоим на 1 милион кеш, това е по-скоро някъде в рамките на 550-60 хиляди лева. И както и други години, при следващото общо събрание, всичко, което можем, ще разделим като дивиденд. Така, след това има една по-голяма група от въпроси, които идват от Георги Райков. Аз ще ги изчитам въпросите и след всеки въпрос ще отговарям, за да е по-лесно. Първият въпрос е как върви процесът по листване на Сенсика на BIM сегмента. Мисля, че отговорих. Не знаем да има някаква промяна от това, което знаем. Вторият въпрос е кога се очаква първи комерциален полет на Dronamics, какъв е burn rate, задава ли се рун през следващите 12 месеца. Мисля, че това са въпроси, които трябва няма право да коментираме. Може би отнесете към Свилен в следващия техен вебинар, но това, което може да споделим е че всъщност няма промяна спрямо това, което беше на предишния
вебинар, когато бяхме поканили Свилен, т.е. очаква следващите няколко месеца да има първият комерциален полет и това, което знаем е, че компанията работи по допълнително набиране на финансиране за нейните нужди през следващите години. Трети въпрос е свързан с... аз ще го изчета. Каква е оценката на PayHawk в 11.2? Ревизиране ли е надолу след последния рунд при оценка 1 милиард, при приходи за 2023 от 12 милиона евро, възлиза на така 73 пъти, което изглежда надценено за топ-лайн ръст от 114% за 2023 година. Придобиване на портфела на 11.2 на подобна оценка на основната позиция вътре не изглежда особено атрактивно за инвеститорите в 11 Capital. Това е информация за компания, която не е част от портфела на 11 Capital, така че не може да коментираме сега. И четвърти въпрос също се отнася до компания, която не е част от портфела на 11 Capital, тя е по отношение на Convenience. Дали сме запознати с това, дали има развитие собствена ролик, която сича в края на годината. По същия начин не може да коментираме компании, които не са част от портфела на 11 Capital. Така, последният въпрос. Не го виждам много добре. Да. iGrid е оценена горе-долу 1,5 милиона лева. Според данни от Google Play, двете приложения на фирмата имат 600 000 потребители. Приложенията са лиснати от близо 8 години, така че могат да смятат за mature. Може ли да обясните оценката в малко повече детайли? Каква е причината да се вдига оценката на Strawberry Energy в последните няколко години? Така може би заедно да кажем, че в момента тази оценка дава стойност на нашия дял равен на нашата инвестиция. Така че тя е оценена доста консервативно, че компанията се развива сравнително добре. Последната година, последните няколко периода са такъв upward тренд има, върви нагоре и като приходи, и като EBITDA. За Strawberry, само да погледна, мисля, че тъй като там използваме малко, движението се дължи на това, че те имат повече приходи. Само секундичка да погледна. Да, точно така. Това е по принцип. За последните 12 месеца явно резултатите, приходите им са повече, отколкото за предишния период, става лека appreciation на тяхното вари. Това, което е интересно, това, което мога да добавя като контекст на Strawberry Energy, при тях има те пуснаха нова линия нов продукт в целия си портфел. Може би ще поканим следващия път Милош, който е изпълнителен директор на Strawberry, защото тя е много интересна компания, но този продукт, който те пуснаха в началото на годината, всъщност доста добре се възприема от пазара. Това е продукт, който може да се вгради в всяка една пейка, си представете, по света, която може да превърне от една елементарна, нормална, обикновена пейка в пейка, която е дигитализирана с най-различни устройства, които могат да бъдат вътре за подаване на интернет, за мерене на шум, на чистота на въздуха и каквото се сетите за ранно алармиране при пожари и така нататък. Така че това е нещо много интересно, но благодаря за този въпрос, защото това ни провокира да поканим Милош в следващия вебинар. Да, само там да кажа, че те за Strawberry промяната е много минимална всъщност спрямо предишния период. Но, окей. Да. Така, отново въпрос от Жеко Желев. Кога ще преоцените процента на участието си в Dronamics? Кога ще преоценим процента? Значи, Dronamics, както винаги сме коментирали, е сложен казус за оценка. Ние до момента не сме направили промяна спрямо миналата година. И преди да направим тази промяна, ще имаме така сериозна дискусия с аудиторите ни, за да видим какъв ще бъде подхода за годишния отчет. Иначе процентът, който бяха заложили миналата година, той беше на база на симулация на конвертирането на всички сейфове при определени параметри. След като направим същия такъв детайлен анализ на ситуацията в момента, най-вероятно в годишния отчет ще видите нова оценка и ново изчисление на този процент. Така, следващия въпрос отново е свързан с Dronamics, който е свързан с първият търговски полет.
Въпросът е, този полет беше обсъждан да бъде тази есен. Знаете ли каква е спънката с забавянето, Гърция административно или нещо друго? Това, което знаем е, че имаше забавяне през лятото, но това беше, доколкото знаем, това беше отстранено и в момента те се подготвят за този полет. Това отнема известно време, но доколко знаем, нещата се движат по техния вътрешен план. Следващия въпрос е от Велизар Фурлански, който е следния. Здравейте, въпрос ми е предвид подобряваща се резултати на някои от другите инвестиции в портфела. Смятате ли, че има съществена вероятност Eleven да получи дивиденд и от други дружества? Визирам, например, Taxi.me. Освен това, приемете забележките ми, че сте доста обрани в коментарите си. Не виждам какъв е проблем да се коментират и позиции, които не са в портфела на Eleven Capital. Визирам отговори на въпроси 3 и 4 на Георги Райков. Благодаря за усилията. Поздрави! Така, да, има други компании, които се развиват добре. Дали ще има дивиденти в дружествата? Както знаете, това зависи от акционерите на съответните дружества. Ние в повечето дружества, в почти всички сме миноритарни акционери. Естествено, ако има дивиденти, ние много ще се радваме да получим такива и да ги раздадем към вас. Към момента не очакваме дивиденти от Taxi.me. Относно коментара дали сме обрани, по-скоро това смятаме, че е правилната практика да се фокусираме само върху компаниите, които са в Eleven Capital, защото другите компании са частни и не са предмет на тази дискусия. Фондовете са частни, така че да. Има други инвеститори. Това е... Има още два въпроса. Само момент. Дискутирани са други варианти за използване на средства от евентуално увеличение на капитал, освен споменато изкупуване на Eleven 2. Както знаете, евентуално нашата политика е средствата, които получаваме в Eleven Capital, обикновено да бъдат раздавани към акционерите или, както беше в началото при IPO-то, да бъдат инвестирани когато има определена възможност в някои от портфелните компании. Ако има увеличение на капитала, то би било използвано само за купуване на допълнителни активи, които смятаме, че са адекватни да увеличат стойността на целия портфел на Eleven Capital и евентуално за разходи по двойното листване. Но смятам, че компанията може да се справи и сама без увеличение на капитала с потенциални разходи за двойното увеличение, които могат да дойдат било от дивиденти или от някаква продажба на активи, ако такива има междувременно. Последният въпрос е от Здравко, който казва да разбираме, че увеличение на капитала за сега не се очертава. Както винаги сме казвали, увеличение на капитала ще има, само ако има причина за това. Когато обсъждахме потенциалните опции за развитие на Eleven, това беше една от опциите, но тя може да се случи само когато сме уверени, че този ход е добър за акционерите и когато сме сигурни във всички детайли около подобна транзакция. Така че в момента, в който има такава възможност и имаме такава готовност, със сигурност ще я споделим с вас и с предложенията, които бихме направили към вас, включително и съответно увеличение на капитала. Добре. Няма повече въпроси, може би да изчакаме още съвсем мъничко. Да, не се появяват други въпроси. Ако имате допълнителни въпроси, както винаги, много ще се радваме да отговорим и ще публикуваме нашите отговори на сайта, заедно с презентациите и всички останали материали. Така че много ви благодаря още веднъж, че се включихте днес на нашия вебинар и ви пожелавам успешен край на седмицата. Всичко хубаво!
Всичко.